Здравейте, мили хора! Много е студено, в момента 0 градуса, затова ще карам бързо. Просто една покана да се съберем, не тази. Другата неделя на 30 март, след като се е сменил деня, и да покараме един маршрут подбалкански от село Корско през Войнеговци, Подгомер, Нови Искър до Кътинската пътека. Да се опознаем, да се видиме и в интерес на истината забелязах, че миналото видео, което поснах с хора от канала, се радва на голям успех. Затова нека да видим дали ще завърти колелото в тази посока. И така, карането е елементарно, предимно черни пътища и малко асфалт. Това се отнася за родителите, които евентуално могат да дойдат с децата си. Знаете, че имаме около 4 км по асфалт, по шосеен натоварен път. Така че всеки да си направи сам сметката. Другото, което искам да кажа е, че задължително всеки, който дойде, трябва да има каска. Пътеката е лесна, вода има по пътя във всяко едно населено място и храна не ви трябва повече от едно парче. Това е 30 в 11 часа Лукорско. Следете постовете в канала. Чао!